Здравейте в неделното утро. Започва предаването за здрави медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Преговорите по националният рамков договор за 2018 година върват към финал, заявих от Българският лекарски съюз. Лечебните заведения продължават да се пълнят с хора с усложнения от грипа. Добри практики в сектор здравоопазване радват пациентите. Това са само част от акцентите в здравните новини от изминалата седмица. Подробностите вижте сега. Като успешни определиха разговорите по националният рамков договор от Българският лекарски съюз. Няма нито една пътека с намалена цена. Всички 113 клинични пътеки, които Българският лекарски съюз предлага за увеличение, са с завишени цени в рамките на около 150 милиона лева за периода април-ноември 2018 година. Искам да подчертая още веднъж, че всички специалности, съдържащи разбити тези 113 клинични пътеки, са засегнати. Завишени са и 17-те клинични пътеки, по които основно работят общинските болници, обясни доктор Грозев. Дори са увеличени обемите, което искам да подчертая, че ще осигуриме среда за работа в безлимитна така ситуация. Това, което сме дали като становище от наша страна и като обещание както към своите колеги, така и към обществото, е изпълнено на този етап. Повече профилактика, повече диспансеризация. Броят направления в медико-диагностични дейности е с около 3 милиона завишени. Два са спорните текста, които предстоят да бъдат уточнени. Единият касае продължителността на прегледа при семейният лекар, а другият е свързан с това от кога започва да действа новият избор на джипи. На 20 февруари тези текстове ще бъдат уточнени. Освен това, тогава ще е готов и окончателният вариант на националният рамков договор за 2018 година. Документът ще бъде обсъден на събор на Лекарския съюз на 25 февруари. Затрудненията на пациентите започват още с поставянето на диагнозата. В страната ни все още има много малко специалисти. Труден е и достъпът до медицинска техника. Генетични изследвания не се правят, а от 9 години в България няма нови молекули за лечение на епилепсия. Новите медикаменти за резистентните форми на болестта не влизат в страната ни. Децата с тази диагноза често остават извън детските градини и училищата, а хората в зряла възраст обикновенно крият диагнозата, за да си намерят работа. От Асоциацията на родителите на деца с епилепсия настояват да се начертае пътя на хората с епилепсия в България още от първите признаци на болестта. Кога, какво и къде трябва да правят, така че семействата да не се лутат в търсене на информация. Затова много биха могли да допринесат както медицинските лица, така и социални работници и психолози. Освен на медицинска помощ, болните могат да разчитат и на алтернативни методи. Сред тях са билките момина, сълзат, дивпелин, божур и валериан. Витамините B6, E и магнезий повлияват положително на заболяването. Подходяща диета за болните от епилепсия е с ниско съдържание на въглехидрати и протеини и високо съдържание на мазнини. Според някои специалисти, медитацията също е средство за контрол на негативните последствия от заболяването. Друг познат метод е акупунктурата. Добрата информираност за епилепсията и възможностите за лечение трябва да бъде приоритет за всички с тази диагноза. Всичко започва от едно пиано, което още помни как талантливите пръсти на едно момче от миналия век извличат най-прекрасните звуци от него. Днес го откриваме в едно лечебно заведение, където продължава да радва всеки пациент, дошъл на преглед. Много хубаво звучи, точно с историята на пиано. Всъщност пианото е семейна реликва. Това е пианото, което е закупил моя свекър 36-та година, далечната 1936-та година. Вижте колко интересно, още тогава като сирак по царско време, той бива записан да учи в консерваторията, защото тайничко вечер свирял на пианото, тъй като Господ му е дал талант. Това пиано, на което са свирили моя съпруг и неговите братя. И решихме, че е най-добре да бъде споделено. И по тази причина ние смятаме, че лечението с музика е може би първостепенно.
Така смятат повече от пациентите на центъра, някои от които се отбиват тук, дори само за да послушат музика. Ами какво да ви кажа, тук е нещо чудо, никъде го няма. И понеже съм свирила на цигулка и на пиано още от ученичка, и понеделник, и да нямам тук при лекар да идвам, аз идвам да слушам един час. Това ми са таблетките за цял ден, дето взимам. Така вътрешно ме зарежда с енергия. Хората се стъписват, като видят това нещо. Защото те са дошли още от тях си с болката, с мисълта, какво ли ще им каже лекаря, какви ли лекарства, дали ще помогне. Въобще са на една друга вълна. Идват тук, застават и изведнъж музика. Това ги отвлича от тия гадни, лоши мисли. А и най-хубавото, на тях им прави удоволствие да го правят. Не е на сила, не е да кажете, гледат си, аз и това съм забелязал, да си гледат часовник и казват, айде, свърши това, газ. Не, още едно, още две ще изсвират и това мен ме зарежда, трябва да ви кажа. И заради тях не съм си прочел книгите, дето си ги носех тук. За нас пациентите е феноменално. За тези емоции виновници са музикантите Константин Стойков и Красимира Минева. А всъщност вие сте дуо? Дуо Серенада. И със закачка разказват къде за първи път са се срещнали и как са се впуснали в този музикален романс. На Евиния плаж в Созопол. Да, преди много години, може би преди 20 години, но след това не поддържахме връзка и поне тя е страхотна планинарка. Един път се засекахме аз отделно, тя отделно на планината. И стана дума, че защо да ни събереме да посвириме. В медицинския център ги води отново историята на пианото. На времето нейното пиано на доктор Станкова било в читалището, където тя преподава пиано. И тя каза, пианото изчезна, искам да видя къде отиде пианото, дойде при доктор Станкова и тя като разбра, че ми дойде, ама точно това ми трябва и на покани да свириме тук. Така, всеки понеделник от 11 до 12 часа, който прекрачи прага на медицинския център, освен с изкуството на медицината, е лекуван и с магията на музиката. Корейската кулинарна традиция включва вкусни гозби от туршия кимчи, ястие приготвено от солени и ферментирали зеленчуци с разнообразни подправки, през местния деликатес калби до разнообразни ястия с морски дарове. На рибния пазар на пристанището Мукхо в източния южнокорейски град Тонхе посетителите могат да изберат деликатес по свой избор. След като бъде нарязана и почистена пред очите на клиента, рибата се приготвя на място в някой от съседните ресторанти. Чужденците не са свикнали да ядат сурова риба, но всички мои приятели, които идват от чужбина, остават очаровани от това ястие. Надявам се, че хората, които дойдат в Пьонгчанг за Олимпийските игри, ще се насладят на храната и на красивия бряг. И когато се върнат по домовете си, ще разкажат за прелестите на Корея. Горещата пикантна супа също е на почет. За нея корейците казват, че е идеалното средство срещу махмурук и добър начин за детоксикация на тялото. Обикновено ям такава свинска супа след тежка пиянска нощ. Караме да се потя, чувствам се освежен и ми връща енергията. А за тези, които бързат и нямат време да седнат в ресторант, улицата също е място, където могат да намерят традиционни корейски деликатеси. Тези заведения за бързо хранене са много достъпни и са навсякъде около нас, така че много често си купувам от тях. След вечеря денят обикновено завършва на почашка в компанията на добри приятели. Южнокорейската традиционна напитка е соджо. Трябва да и се насладите докато сте тук. Така гостите на Олимпийските игри в Пьонгчанг могат да бъдат спокойни, че няма да останат гладни и жадни в студената корейска зима. И тази седмица не се размина без катастрофи, които отнеха живота на мнозина, а други пратиха в болница. Пирогов е емблемата на спешност в цялата страна. Това е лечебното заведение, в което медиците правят чудеса, за да върнат човешки живот. С един такъв медик ще ви срещна сега. Казвам добро утро на доцент доктор Николай Велинов, началник отделение по съдова неврохирургия и републикански консултант. Добро утро, доцент Велинов. Добро утро.
Започвам разговор за една тема, която съм лично провокирана да я направим с вас. Става въпрос за едно пътно-транспортно происшествие, при което невисоката скорост или хлъзгавата настилка са повод за инциденти, а именно едно заболяване от вашата специалност – аневризма. Става повод шофьора да загуби възможност да продължи да шофира и така предизвика катастрофата. Много ви моля да разкажете малко повече, що е то аневризма. Да. Мозъчните аневризми представляват една интересна част от мозъчно-съдовата патология. Те са една немалка част от причините за възникване на мозъчен кръвоизлив и в частност на така нареченият суперахноиден кръвоизлив. Това е всъщност и дебюта, на най-честият дебют на това заболяване. Т.е. пациента до този момент не знае, че има такава мозъчна аневризма. В повечето случаи няма някакви симптоми, които да са се появили. Инициалната поява на симптомите е остро настъпило главоболие. Обикновено пациента казва, че никога не се е оплаквал от такова главоболие. Болката преминава най-често в областта на шията и в по-тежките случаи тези пациенти губят съзнание. Това е всъщност и причината най-вероятно, която се е случила, че този пациент, получавайки мозъчен кръвоизлив от тази мозъчна аневризма, е загубил съзнание и контрол над автомобила и на практика е причинил пътно-транспортното происшествие. Мозъчните аневризми представляват мозъчно-съдова патология, която засяга мозъчните артерии. Обикновено се развиват балонообразно в специфични области в мозъчните съдове, в така наречения вилизиев кръг. На определени ние ги наричаме предилекционни места, т.е. това са места, на които се развиват най-често. В някои от тези места са с по-голям риск от руптура, в други са с по-малък, но така или иначе, финалният резултат от една такава мозъчна аневризма е рупторирането с мозъчен кръвоизлив и това е най-опасното нещо. Защо? Защото в немалък процент от случаите до, кажем, между 30 и 40% може да доведе до фатален изход, независимо от проведеното лечение. Да, такъв е случай на този човек, който е шофирал автомобила. Да. Искам обаче да ви попитам, вие казахте, че това заболяване няма симптоматика. Да. Тоест, човек няма как да знае дали някъде в мозъка неговите съдове нямат такова балановидно разширение, така което е. Се пълни с кръв. Как обаче може да се открие? Ами, диагностичните методи за откриване на мозъчна аневризма са няколко. Най-често, пак казвам, това се случва при изявени симптоми, неврологични симптоми. Първо разделяме аневризмите на две групи. Основно едните са рупторирали, т.е. такива, които са разкъсали и са получили пациентите мозъчен кръвоизлив и не рупторирали, такива, които все още не е имало руптура при тях, не е имало мозъчен кръвоизлив. Когато, разбира се, имаме изява на мозъчен кръвоизлив, става ясно, пациентът отива при невролог и симптомите, които са специфични за това заболяване, обикновено насочват невролога за направа на скенер, на който се установява мозъчен кръвоизлив и в последствие се прави така наречената компютърно-томографска ангиография или, ако е необходимо, конвенционална ангиография, което е друг тип изследване, златен стандарт, при което се установява наличието на аневризма. Когато обаче нямаме данни за руптура на аневризма, е по-интересният случай, за който говорите вие, в който отново има два варианта. Аневризмата е много малка, тогава е, да кажем, от порядъка под 5 мм. Ако не притиска съседни структури, е много трудно да предположим, че има такава аневризма. Те влизат в категорията инцидентно открити аневризми. Т.е. прави се друго изследване, при което се установява на мозъка. Да кажем, пациента отива при невролог по повод на други симптоми, тръгва невролога да търси друг тип заболяване и практически на образното изследване, което се прави, се открива тази аневризма. Не всички аневризми първо рупторират, това трябва да сме наясно. Не всички разширения, нали, на патологични водят до руптура и кръвоизлив. Прието е всъщност, че нерупторирани аневризми до 5 мм се наблюдават. От 3 до 5 мм практически не представляват проблем. Когато аневризмата е над 5 мм, да кажем, има големи аневризми и гигантски аневризми, които достигат над 1,5 см, над 2 см, тогава те притискат съседни структури на мозъка, както и черепно-мозъчни нерви.
и се появяват специфични неврологични симптоми, които отново са характерни за невролога. Пациентът обикновено отива при невролог. Кажете за някои от тях, за да се ориентират нашите зрители, ако не им се е случило такова нещо. Нали? Не пожелава на никой, разбира се, да има такова, но все пак има някаква симптоматика, която пък би го навела да отида да се прегледа. Да. Ми да кажа, много чест симптом при аневризми на вътрешната сънна артерия е засягането на трети черепно-мозъчен нерв, при което пациенти не могат да повдигнат клепача на едното си око. Просто една сутрин се събуждат и виждат, че клепача на окото им е паднал и не може да бъде, да го повдигнат по нормалния начин, който са го повдигнали. Това е засягането на трети черепно-мозъчен нерв при аневризми на вътрешна сънна артерия. Това е много характерен симптом, който обикновено невролозите, когато видят, не е свързан с главоболие, просто пациента го вижда това нещо в огледалото сутринта. Виждайки това нещо невролога, вече насочва към провеждане на образно изследване. Пак казвам, основните изследвания, които се правят са скенер, компютърно-томографска ангиография, магнитно-резонансна ангиография. Това са повечето изследвания, достъпни за всички пациенти. Проблемът, който вие повдигнахте, че повечето пациенти, които не знаят дали имат такава аневризма, няма скрининг. Няма и в световен мащаб тенденция за скрининг да се търсят мозъчни аневризми, които не са рупторирали, тъй като диагностиката не е ефтина. Практически няма практика при всеки един пациент да се направи това изследване обикновено. Или трябва да възникнат неврологични симптоми, и които да наведат невролога на мисълта за това заболяване и да се търси в тази насока. Или при, да кажем, някакви профилактични прегледи, ако има фамилна обремененост, да кажем, има фамилни аневризми в някакъв процент от пациентите и се предполага, че се търси в семейството на този пациент такова заболяване, или пък други заболявания, които са като, например, бъбречна поликистоза, те също се характеризират с наличие на такава мозъчно-съдова патология, може да насочи лекаря в тази насока да търси такива, да се направи консултация. Обикновено пациентите попарат при невролог. Да. Невролога е този, който много е важно обаче да разберем сега дали по-млади хора или по-възрастни са обект на това заболяване, така да наречем. Практически, да кажем, хора на средна възраст. Най-често жени, съотношението жени-мъже 1,5:1, по-чести са при жените. Тютюнопушенето е важен рисков фактор, както при повечето мозъчно-съдови заболявания. Обикновено на възраст между 40 и 50 години са най-засегнатата група пациенти, които са с мозъчни аневризми. Разбира се, има аневризми и при по-възрастни, и при по-млади пациенти, но това е най, да кажем, често срещаната група, при която се срещат мозъчно такива, този тип мозъчно-съдова патология. Какъв е изходът? Благоприятен ли обаче, когато се получи руптура? И в какви случаи е по-благоприятен и в какви по-не? Всичко зависи от тежестта на мозъчния кръвоизлив, от времето, до което пациентът ще получи лекарска помощ, от състоянието, което ето при този пациент, той е бил зад волана. Нещата са били страшни, защото при едно пътно-транспортно происшествие практически човек може да загине от самото пътно-транспортно происшествие, не от аневризмата. Има много и различни скали за оценка, но най-важното е, че състоянието на пациента е определящо. Колкото по-лек е кръвоизлива и то колкото по-рано бъде установено заболяването, толкова по-лесно би могло да се лекува. Основният проблем при този така наречен суперхнюден кръвоизлив е, че той е много дифузен кръвоизлив и засяга мозъка в много части. Настъпва в резултат на резорбцията на този кръвоизлив, на разнасянето на този кръвоизлив, настъпва така наречения мозъчно-съдов спазъм, който настъпва в третия, четвъртия ден след кръвоизлива и той има доста негативни ефекти върху мозъка и сам по себе си може да бъде причина за вторичен мозъчен инсулт, който да бъде фатален за пациента. Това, което е позитивно, е, че в последните години най-модерното лечение на тази патология е ендоваскуларното лечение, което и при нас се практикува в много центрове. Такъв е и центъра в Пирогов, който е съдова неврохирургия ендоваскуларен. Бих казал, последните десетина години, поне за България в световен мащаб са повече, разбира се, основният метод на лечение на мозъчна аневризма беше чрез операция да се оперира и да се изключи от мозъчното кръвообращение, поставяйки специален клипс, който изолира аневризмата от кръвообращението и по този начин се намалява риска от повторен кръвоизлив и то се намалява в 98-9%. Т.е. говорим за едно
практически излекуване на пациента, ако той се възстанови от това заболяване, тъй като периода на възстановяване около кръвоизлива е също важен и тежък. В последните години това, което е ендоваскуларното лечение, всъщност е без провеждане на операция по вътресъдов ендоваскуларен начин, това е така наречената ендоваскуларна неврохирургия, чрез катетри се достига до самата аневризма и аневризмата се изключва от мозъчното кръвообращение чрез спирали, при някои случаи се налага поставяне на стент, но това позволява също изключително ранно и по-щадящо лечение за пациентите с мозъчни аневризми. И практически в голям брой случаи това лечение може да се проведе в много ранен етап, независимо от състоянието на пациента. Разбира се, че има своите плюсове и минуси хирургията, своите плюсове и минуси ендоваскуларното лечение. Аз като неврохирург, като началник отделение съдова неврохирургия, смятам, че и това е така съвременната позиция и двете имат своите преимущества. При някои пациенти предпочитаме хирургичното лечение, при други пациенти предпочитаме ендоваскуларното лечение. Прогнозата при тези пациенти в много случаи е добра. При пациентите с тежки кръвоизливи прогнозата е по-лоша, но тя се определя от тежестта на кръвоизлива и от състоянието, в което постъпва пациента, не толкова от самата аневризма. Тежестта на кръвоизлива е водеща в случая при изхода. Както казахте, ако пациент имал шанса много бързо да се придвижи до център като вашия, да, шансовете се увеличават в пъти. Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, доцент Валентов, искам да ви попитам за рехабилитацията. Тоест, след като вие сте си свършили хирурзите работата, този пациент е изписан, той какъв начин на живот трябва да спазва? Какъв трябва да бъде двигателният му режим? Трябва ли да ходи често на консултации? Тоест, какво препоръчвате вие? Изключително много зависи от първо начина, по който е третирана аневризмата. Ако говорим за една проведена оперативна интервенция и мозъчна операция, всички пациенти практически се проследяват активно от неврохирург и то за период практически доста дълъг и с години, тъй като изолирайки една аневризма от мозъчното кръвообращение, тя трябва да бъде контролирана. Да кажем, ендоваскуларното лечение, както казах, е по-лесно като метод за изпълнение, но при много случаи не може да бъде изключена напълно аневризмата от кръвообращението. И тези аневризми имат тенденция да нарастват в определен обем. И това изисква рутинно проверяване чрез съобразни изследвания. Обикновено пациентите, които са лекувани по повод на мозъчна аневризма, в ранния период след провеждането на лечението, се насочват към рехабилитационни центрове, в които да бъдат раздвижени. Са някои от тях са с парализа за крайниците, които трябва да бъде раздвижена в рамките на период от месеци, докато се възстанови. При други пациенти няма неврологичен дефицит. Но при всички случаи един пациент, който веднъж третиран за мозъчна аневризма, спазва режим, свързан с така едно ограничено физическо натоварване, с контрол на артериалното кръвоналягане, със сигурност контрол на тютюнопушенето. Ранната рехабилитация при тези пациенти е изключително важна, тъй като тези пациенти имат нужда от много раздвижване и възстановителния период. При много от тях е дълъг. При много от тях продължава с месеци, особено при по-тежките случаи, при които настъпва практически това, което, нали, казах и в началото, че мозъчният кръвоизлив, причинен от мозъчна аневризма, влиза в категорията мозъчен инсулт. Това са пациенти, които се възстановяват от един тежък мозъчен инсулт. А излекуването на аневризмата просто предотвратява възникването на последващи такива инсулти, които да могат да бъдат фатални за пациента. Да, сърдечно ви благодаря за това участие. Аз ви пожелавам повече излекувани пациенти и по-малко тежки състояния да срещате. Така се разделяме до следващата събота и неделя отново в 9 сутринта. Прекрасен ден от мен. Thank you.